Здравейте всички, аз съм SkyMamBG и днес ще си говорим за вената. Вената, на който му изтриха каналите, ей сега уикенда, ако не бъркам, му изтриха трите канала и всичко, за което се беше трудил в последните няколко години, което мога само да си представям колко е гадно. За щастие не ми се е случвало, но си спомням как се чувствах, когато ми набиха ония страйк и не мога да качвам клипове една седмица и се притесних, нали, изцяло за бъдещето на канала. Какво остава, ако ти се случи, нали? Ако не са просто притеснения? Преди да започнем, искам само ви се извина за това видео. Може би изглежда малко по-странно от обикновените ми видеа, понеже не е обработвано на компютъра ми на Premiere Pro, а ми се налага да го обработвам на лаптопа и понеже все още не съм се оправил с Premiere Pro за Mac, ми се налага да ползвам iMovie, което първо, че не е достатъчно опната програма, второ, че аз не съм ползвал достатъчно, така че може да забелязвате някакви разлики в едитинга, но това е, нали ви казвам, понеже ползвам различна програма, защото компютъра ми даде някакъв ерор, не ще да отвори Premiere Pro и предполагам, че защото не съм си преинсталирал компютъра никога, вече на 5 години и половина и се случват някакви гафове, но да, възможно най-скоро ще си оправя компютъра и ще мога да едитвам отново. Но да, това е обяснението защо най-вероятно това видео изглежда малко по-различно от обичайните ми видеа. Без обаче да ви бавя излишно, преминаваме директно към темата на това видео, а именно вената. Най-вероятно сте разбрали, те всички направиха видеа веднага, когато се случи, аз съм малко закъснял, даже изобщо се чудих дали има нужда да качвам това видео, дали да го правя. Обаче аз имам малко по-различен поглед върху нещата и имам малко по-различна идея спрямо всички останали, които направиха видеа. И най-вероятно това се вижда от заглавието, защото заглавието на това видео не е кликбейт. Аз наистина смятам, че случилото се с вената може да бъде позитивно за него. И сега ще ви обясня защо. Защото, както казах в началото, отвратително е да ти стрият каналите, нали? Сега, независимо, че аз не седях да гледам всяко видео на вената, когато го качи, имало е период от живота ми, когато аз съм бил много активен вената вилър, нали? Съм гледал всяко видео, което качва. Това е отвратително. Дори да не си гледал никога вената, ясно ти е, че той в последните, не знам дали са 10 или 8 или... Бъли му майката, не е важно колко години, вената качва видеа редовно. Вената е превърнал това в бизнес и е бил един от най-успешните, нали, български креатори. Един от хората, които се издържаха с контент креейшън. И очевидно това му е било приятно да го прави, нали? В един момент не може да го прави. Бях гледал, Корка беше качил едно видео, в което говореше по темата и каза, че, нали, в момента един вид много силно му се удря бизнеса, защото въпреки че вената си направи нов канал, който вече е с хиляди събове, понеже, нали, масово ютуберите в България, дали защото искат да помогнат на вената или просто защото искат да имат много лайкове, направиха някакъв вид шаут-аут на стори, на пост в YouTube, отделно видео, както аз в момента фарма гледания, дори аз, нали, на гърба на вената. Достатъчно хора разбраха за новия канал на вената и се абонираха. Но въпреки това, когато вената се свърже с бранд, с някаква фирма да работи с тях, те му казват: брат, ти нямаш 300 000 съба, ти имаш, да, 20 000, пулваш едикви си гледания, ама ети тук някакви пари да направиш видео, но му се убил, защото многото събове, той вената, като му сметнем трите канала, 100% е имал над 500 000 съба, човек. Или да са били около в най-лошия случай, но да кажем, имаш над 500 000 съба, това е голяма карта да изтупаш. Това е наистина, говориш някакъв бранд, кажеш: пичуе, аз не съм кой да е. Пък сега отива и ми кажа: пичуе, мен канала ми има колкото на скомана събовете, нали, дайте ми пари. И те ще му кажат: брат, ей ти 700-ки, изчезва от тука. Но не, това е тезата на Корка, това е нещо, което Корка каза и което много хора под един или под друг начин казват, не, че това е отвратително. Но не трябва да забравяме в момента, че вената най-силните му години бяха годините, когато пакта беше най-силен, нали? Вената беше една от ключовите фигури в пакта и когато пакта започна да губи сила, така да го кажем, съответно и вената почна да изостава малко в таблицата с контент креаторите. Макар че аз трябва да благодаря на вената,
защото съм изфармил супер много гледания на негов гръб, защото бях качил едно видео още в началото, когато почвах да стримвам, играх Fortnite и не знам как се случи, съпаднах с Вената не в отбор ми, в игра и го убих и малко след това умрях. Обаче качих запис от стрима като YouTube видео. Убих Вената в Fortnite, не е кликбейт, нали? Освен това бях направил едно видео, когато Mad Libs беше известно. Мале, къде се върнах. И в това видео... Ти пък какво приказваш, ма? Това Mad Libs видео нямаше много гледания, но после Вената почна да прави Mad Libs видеа и съответно моето видео беше в Recommended заради това. Така че благодаря ти, Вена, отново фарма гледания на твой гръб. Но да, в последно време Вената не беше толкова много клауд, така да го кажем. Не беше толкова силен, колкото преди. И имаше нужда от пуш. Не, то винаги си ги има 300 хиляди съба, нали? Винаги ги има гледанията, които ги прави. Защото, каквото и да говоря в момента, Вената правеше гледания. Вената му се гледаше канала. Не е бил да има 1000 гледания на видео, нали? Пък 300 000 съба. Вената си имаше гледания, имаше си и събове. Проблема беше, че не бяха толкова много, колкото преди. И Вената се нуждаеше от някакъв пуш. Защото от пакта то пуш нямаше как да дойде. И то беше пакта в последно време на такова положение, че пакта може да дигне някой, но някой не може да дигне пакта. В смисъл, колкото и нови хора да ходят да правят клипове с Никича и с Вената, това няма да помогне. Ако Вената и Никича едно дойдат ето от двете ми страни и направим някакво мизерно видео, то ще направи гледане. Но дори да ма вземат, каквото и да правят с мене, примерно, аз не мога да им помогна. Пък големите ютубъри вече мина, нали? Преди беше момента, когато големите ютубъри могаха да влязат в пакта. И някак си от пакта нямаше как това нещо да стане, както стана преди. Но в момента Вената успя да хване нещо много по-силно от пакта. И много по-силно от пакта, когато пакта беше пакта. Знам, че почнах малко да се повтарям, но се надявам да ми следите пътя на логиката. Та Вената успя да хване нещо много по-силно. Успя да хване масовия български гейминг контент. Всички гейминг контент креатори общо взето. Независимо дали преди това са общували с Вената или не, или доколко са общували, се събраха и по някакъв начин пушнаха новия му канал напред. Нали, то Браточка ТВ, мисля, че се казваше. И подмисля, че се казваше. Не искам да разбирате, че не съм се подготвил за това видео. Просто не съм сигурен дали е Браточка ТВ или Браточки ТВ. В тая насока беше канала. Обаче в момента имаш супер много креатори, които спамат канала на Вената. Защото трябва... Не, Вената си заслужава да си е големия контент креатор, който той е станал в последните години. Но хванеш... Няма как по друг начин да ти се случи това. Няма как с хубаво да накараш всички български гейминг креатори да те пушнат. Това няма да стане. Контент креаторите се мразат в червата. Масово. Нали? Да, няма да стане. Но когато си загубил канала си, всеки креатор може да си представи какво да си загуби канала. Аз ви го казах, аз когато получих страйк и не се знаеше, не можех да качвам една седмица и оттам нататък не знаех какво друго ще ми се случи. Не. Защото в момента, ако получа пак страйк за някаква глупост, от тогава буквално беше за глупост, обяснявал съм го това в предно видео, не знаеш какво ще стане, бе хора, не знаеш какво ще стане, ти сидиш, сега ако получа страйк, пак няма мога да качвам една седмица. Ако получа два страйка, не мога да качвам две седмици. Ако получи 3 страйка, съм чал. Просто съм чал. Доколкото знам, Вената не са го... не са му изтрили каналите заради... Примерно, че е имал такова, някакви лоши работи за деца или някакъв застрашаващ контент. Доколкото разбрах от сторията му в Instagram, става въпрос за копирайт. И той, нали, на стрим е слушал копирайт музика. Свалили са му стрим канала, обаче в YouTube има някакво варианта. Или си правиш отделни акаунти с отделни Gmail-и, оттам нататък отделни канали, или си слагаш всичките канали на един акаунт. И Вената е направил това. И съответно са му изтрили, като са му изтрили акаунта, са си заминали всички канали. Аз примерно, моите двата канала, основния канал, това в който гледате това видео, и Скумански, втория ми канал, са на два различни Gmail-а. Те са тотално два различни Google акаунта. Тоест,
А дори да ми изтрият основния канал, да не дава Господ, нали? Но дори да ми изтрият основния канал, аз оставам с втория канал. Докато Вената явно, защото е по-лесно, си е качил всичко на едно и в момента става филм. Та, според мен е това, което му се случи отвратително, но Вената може да го използва много добре. Да си обобща цялото приказване в момента в едно изречение накрая. Вената може да се възползва от това. Вената може да фане случилото са и да го накара да работи за него, защото той най-вероятно скоро няма да има 300 000 съба. Обаче канала му се разви много. Видеята, които качва в този новия канал, имат много гледания. И ако Вената в момента малко си промени контента, и Вена, ако това видео някакси стигне до тебе, надявам се да ти е харесало, надявам се по някакъв начин, ако не си го можел да го погледнеш от такава светлина, някакси, защото предполагам се чувстваш все още много гадно и се надявам по някакъв начин, ако това видео стигне до теб, да ти помогне да се чувстваш малко по-добре. В момента имаш цялото внимание, светлините на прожекторите в момента са насочени към теб. Ето, даже не са насочени към мене, прожекторите са директно към тебе. И в момента просто от Вената се изисква цялото е това внимание, което идва директно към него, да го хване и да го превърне в бесни ултра фенове. Защото това е много възможно. Защото в момента всички гледат Вената. Дали от съжаление, дали от какво, всички гледат Вената. И той трябва да степъпне контента в момента. В момента е просто трябва да направим малък скок, да избухне с 3 мега добри видеа в следващите 2 седмици. Вената ще е на 70 000 съба, примерно. И канала му ще се развива много повече, отколкото се е развивал преди. Защото преди е бил стъкнат на някакво ниво. Докато в момента един вид има фреш рестарт и понеже Вената не е тъп, знае как се прави YouTube след толкова години, ще може да го избута и да стане мега топ. Хора, общо взето това е. Надявам се да ви е било интересно и да ви е харесало видеото. Ако е така, знаете, палец нагоре, абонирате се за канала ми, защото за разлика от Вената мога не са го изстрели. Моята харесате Facebook страницата ми, да ме последвате в Instagram, двата линка са долу в описанието. Между другото, качих супер як пост за Свети Валентин в Instagram. Букет от 101 рози с них. Държа букет от 101 рози. Така че можете да го видите в Instagram, линковете са долу в описанието, заедно с линка за TikTok-а ми, за Twitch-а ми и за втория ми канал. Мерси и бай-бай!